Здравейте! Това видео е за една актуална плетка, далечен роднина на английски еластик и класическата пчелна пита. Структурата й я държи стегната и я предпазва от разпускане. Обратната страна също изглежда добре. Схемата е от 3 примки и 4 реда. За начало ще изплетем един нулев ред, тъй като в схемата на тази плетка в 4-ти ред се образуват бримки, които се изплитат в първия. Започваме от лицевата страна. На нулевия ред сме от лицевата страна и той се плете само когато започвате плетката от начало. Тук плетем 2 опакови и една сваляме с наметка. Една опакова, втора опакова, сваляме с наметка. И отново една опакова, втора опакова, сваляме една бримка с наметка. И плетем така до края на реда. Първият ред е от опаковата страна и тук плетем последния начин. 2 лицеви, сваляме бримката с наметка с още една наметка. Получава се една бримка и 2 наметки. И отново 2 лицеви, една свалена с наметка. 2 лицеви, една свалена. 2 лицеви, свалена с наметка. 2 лицеви, свалена с наметка. И идем така до края на реда. Третия ред от лицевата страна. Тук продължаваме по същия начин. 2 опакови, свалена с наметка. Вече се получават 3 наметки върху бримката. 2 опакови, свалена с наметка. 2 опакови, свалена с наметка. 2 опакови, свалена с наметка. Плетем така до края на реда. Трети ред от опаковата страна. Сваляме крайната бримка и плетем последния начин. Сваляме една бримка с наметка, сваляме втора бримка с наметка, след което бримката с 3 наметки изплитаме лицево всичките заедно за предната стена. Сваляме една с наметка, сваляме втора с наметка, лицево. Сваляме с наметка, една лицева. Сваляме с наметка, една лицева. Така плетем до края на реда. И 4-ти ред от лицевата страна, което беше в нулевия ред. Ето тези бримки вече са с наметки и ги плетем 2 заедно опаково, бримката с наметката. Тук не се притесняваме от тази протяжка. Следващата сваляме с наметка. Опакова 2 заедно, опакова 2 заедно, бримка с наметка. Сваляме 2 опаково, 2 опаково, сваляме с наметка. 2 опаково, 2 опаково, сваляме с наметка. Плетем така до края на реда. В резултат на тези 4 реда получихме една много красива подредена плетка с много приложения за всички сезони. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов
и бъдете щастливи. До скоро!